По ния тъмни времена на робство, когато българската земя пъшкаше под ятагана на парубителя, а Балкана стенеше от кървавата сълза на народа, роди се в славния град Сливен едно юнашко чедо – Георги Пеев Смеденов, що народът по-късно нарече Трънкин, от името на неговата безстрашна майка – Трънка. Годината бе около 1828. Земята беше потънала в страх, ала сърцето на младия Георги пламтеше като жарава. Рус, грапав и силен, още от младини показвал дух, що не търпи окови. Овчар бил в Добруджа, но погледът му все към Балкана се стрелял, към свободата. Съдбата се обърна през лятото на 1849 година. В Сливен на Мегдана Георги победи в борба надменен турски пехливанин. Това било като удар в сърцето на турците. Те скърцали със зъби, а Георги със сабя. Хвани лявото хоро, рекал си и поел към гората. Станал четник при Димитър Калачлията. Сражавал се, бранил народа, наказвал тираните. Бил като сянка в планината, ала като мълния, що му дари без пощада. Веднъж двама турци заграбили магарето на брат му Христо. Георги дебне ги от височината, слязал, сразил ги и рекал: "Карай, братко, пътят ти е чист." Друг път, в старото мелниче на баща им, потеря на хула подирите им. Георги се засмял: "Ще ги науча как се яде хайдушко ядене." И с пищов и нож сам ги посрещнал. Един по един ги посекал, а брат му с кола пръст ги засипал в стар кладенец. 12 души турци погълнати от земята. Времето дошло и сам станал войвода. Под знамето му застанали Панайот Хитов, Желю Чернев и Хаджи Димитър, славните мъже на България. С тях минал Дунав, обикалял Шуменско, Търновско, Пловдивско, оставял дира на огън и воля. През лятото на 1860 година четата му се укрепила при Кална Осоя, сред Старопланинската гора. Ала предател ги издал и от 4 страни ги необиколила потеря. Георги излязал напред с револвер и сабя, не да бяга, а да мре по хайдушки. Куршум пронизал гърдите му, а той заровил глава в шумата и паднал като дъб с отсечен корен. Хайдутите го заровили с ятаганите си, ала турците се върнали, разровили гроба и отнесли главата му в Сливен, на коя на боли, за срам и страх. Но не знаели те, че с това запалили огън в сърцето на майка му Трънка, що никой не може да угаси. С пищовите на дишлията старицата сама нападнала турската команда, що дирила оръжието на четите, гърмяла, убивала, тичала по Овчарска и Драгойчевска махала. Куршум я стигнал, но паднала с усмивка и мир в лицето. Знаела, че е изпълнила делото си. Така угаснаха един по един светлите факли на рода. Бащата Пейо, синът Георги и майката Трънка. Ала те не умряха, превърнаха се в предание, в вятъра на Балкана, в песента на народа, в легендата, що още се шепне. Хайдушка глава, на върлина стои, а майка из кръвта си правдата ми е.